Предвиден е ремонт на покрива на покрития пазар, което е най-посещаваното място в Разград. Прогнозната стойност е над 2500 лева без ДДС. Покрива е покрит с етернитови вълнообразни плоскости, които с времето са се начупили. Те ще се отстранят и на тяхно място ще се монтира гофрирана ламарина върху старата покривна конструкция. По друга обществена поръчка ще се извърши основен ремонт на покрива на художествена галерия Илия Петров, като прогнозната му стойност е близо 30 000 лева без ДДС. Дейностите включват подмяна на дър на конструкция, поставяне на хидроизолация, монтаж на отдушници, олуци и корнизи. Предвижда се и текущ ремонт на покрива на Народно читалище Бузлуджа 2010 в Разград. В отдел на обществена поръчка за 25 000 лева без ДДС ще се оправят и покривите на четирите стари автентични къщи, които съставляват етнографския комплекс в побит камък към читалище самообразование 1894. Ще се запази техния автентичен битовид, вид, като след укрепването на покривните конструкции ще се използва съществуващите керамиди.